самото минаване под плащаницата е своеобразен поклон. В смисъл, прекланяме се пред жертвата на Господа, която е направила за нас. Скръбен ден е, защото днес е разпнат Господ и е умрял по плът. Обаче в същото време, ако не беше умрял, нямаше да може и да възкръсне, за да спаси хората. В повечето църкви в България се пее на църковно-славянски, който ние, които сме учили, си го разбираме, но за повечето хора остава неразбрано това, което се пее. В много църкви вече има тенденция да се служи на български, работи се много усилено по превод на всички служби, само че много бавно тече самия процес, разбира се. Това вероятно, за да достигнете до повече хора. За да може и самите присъстващи да разберат, и тогава вече като разбира човек самата служба и съдържанието на тия песнопения, вече придобива смисъл и самата служба. Смисъл. В самата служба цялата се разказва за съответното събитие, което отбелязваме в този ден. Всяка година идваме. Сега сме в Страстната седмица и сме малко смирени, така трябва да бъде, и в очакване на Възкресението в неделя. Запалихме свещички. Минахте ли под масата? Да. На празници се стараем да идваме в църква. Говорим си, че трябва да сме заедно, да се обичаме, да сме по-добри. Аз от малка съм си религиозна и така си поддържам въобще. И когато работех, тогава пък от едната врата влизахме, от другата излизахме, защото ни беше страх да не ни засичат, че ходиме на църква. И така. Какви трябва да сме днес? По-смирени, по-добри. Ама който си е Урсус, си е Урсус и на празници и иначе. А който си е добър, той си е добър.